И здравейте, приятели! Сега ще разгледаме клипчето от днешния риболов. То, искам да кажа, че риба нямаше. Ние не бехме отишли за да ловим риба. По-скоро бехме отишли да си направим един питник. И имах една въдица, която винаги си нося. И сега ще ви пусна в клипчето да видите. На мен не винаги целта ми, защото някой хора казват, тъй като ходим на риба, обязателно седим с въдиците, ловим риба. Аз съм от тия, като се наслаждават на природата. Пък, ако и вие сте, може да харесате клипчето, поне мога да го подминете, както и си желаете. И здравейте, скъпи приятели, добре дошли. Днес ще ловиме, т.е. няма да ловиме, така ще... Какво? Колко? Вижте каква въдичка, малка. Попише Неос Центал. Една съчмичка и една малка въдичка за реката. Перфект. This is perfect. Айде сега Кико ще хване някаква риба. Трябва да си купа един микрофон. Има микрофони, продават за телефон. И два микрофона и такова, ама... Не, аз нямам червейчета. Той е паднало вече хлебчето. Какво? О, не е паднал. Да? Или ела седни тук до мене, или вземи чантата и седни там. Ама аз искам да такова малко да половим и направим един клип. Добре. И сега ще ловиме какво да ловиме. Никой ще няма да ловиме, ние така сме излезнали. За удоволствие сред природата. Тук ще си дигна малко. Чакай, то не се вижда. Ето го. Малко дълбочинката. Ей, той. Ей, мене ме снимай. Да. Ти да гледат в интернет всичките. Мене много хора. Да, а до вечера ще играем на Eurotruck Simulator. Как пискам като някакъв... А? Да. И няма да снимаме риба, ще снимаме момичетата днешно време. Никаква риба, приятели. Така се ходи на риба. Една въдичка, една кукичка, една пувка. И все пак това го казва най-добрият риболовец в целия окръг. С златен медал. За бързина и така нататък. Защото аз ходих на състезания 2014 година. Така че тук знам, тук съм много добър за тази риба. Но не съм ходил на риба от 2 години. И съм загубил тренинг. Така че златният медал не е нещо, което... Това трябва да се заслужи и да се... цял живот да се гради и да се постоянно... Да, златният медал трябва да се заслужи. Това е като каратето, как се века, като играеш и отиваш на спорт, спечелваш един медал и после трябва да го поддържаш. Да се доказва и човек, за да е по-добър и по-добър. Един златен медал означава, че човек трябва да спре. Но все пак купа респер. Ходи, няма да те гледам, че те снимам и че те качвам как пикаш. Нема, на хлебче няма да пипне. Ако изсванеме некъде, ако червейчета некъде наловиме, тук е много дълбочко. И там малко бързайката. Смяте само да излумка един голям кефал. И да се надяваме все пак да ви е интересно клипчето. Това няма да е много дълго или нещо да е с
много красива камера или с... Но все пак, дано не ми падне. Нито съм взел стойка за микрофон, нито съм взел микрофон, нито съм... Абсолютно нищо не съм вземал. А имам. Просто е така неподготвен. След работа тръгнах на риба. Нещо закачи пичове. Обаче нямам червечета. Дали има някъде черви? Дали има някъде червичета? Ей, тук да накопаме малко червичета. Нямам нито лопатка. И тук може да има някакви червичета. Едно червиче да имах. Нямам червичета. Няма. Не е валяло. И комарите. Едно червече да имах, приятели. Щехме да закачиме. Вариантът е хлебчето. Едно хлебче в джоба. Плюмчиме. И опитваме. Е, така съм се учил да лова риба. Няма кой да ми държи. Така, иска малко хлебчето да го натисна. Да стане по... Да го щипна. Много се рони това хлебче. Не е ужас. Просто ужас. Я дръжти телефона. Ама не ме снимай в гръб, само така реката снимай. Не ме да ме снимаш. Ние трябва да режем клипчето по. Да, тебе. Ние може да направим дълбочината. И тук може да снимаш това. Ето го киката, той лови риба. Ма не мене да. Усмихни се на камерата. Аз съм достатъчно ютубър, така че... Ето му авадицата. Ето му пувката. А вижте колко е красиво. Топола. Огромна. Огромна топола. Така. Ето и още две тополи. Ма трябва така да ходим отдалече. Ето ги двете тополи. Оп, оп, оп. Хоп. Птичките пеят. Реката шуми. Идеално. Ето тук сме на пикник. Ето стръв за рибите. Ей, захранка. Захранка, де. Захранка. Изтръпи захранка да е правилно. И Кика, нещо друго искаш ли? Да, едно кюфте. Да ти снимам. Да го спирам ли? И здравейте, скъпи приятели, здравейте, банда, как сте? Ей, това е. Ако ви е харесало, палец нагоре, ако не ви е харесало, палец надолу. Или подминавате и така.